Таксите ще помагат на спешната помощ. Българският червен кръст заедно с частни фирми започва обучение на шофьорите как да оказват първа помощ на пострадали. Проектът ще осигури още парамедици, хеликоптери, мотори и линейки за реакции при тежки инциденти. Кадрите, които ще видите сега, са само демонстрация на реакция при тежка катастрофа. Виждате, че случайни водачи са свидетели на този инцидент. Жената изпищява, но после се овладява. Тя изважда телефона си, обажда се на 112. По сценарий, освен на 112, жената се обажда на 0800 10 200. Това е спешният телефон на проекта Активна грижа. Оттам ми казват, че към нея тръгват такси, чийто шофьор е парамедик и мотор с лекар. През това време на друг очевидец му прилушава. До минути идва таксито. Стойте на страна, обърнете внимание на господина. Така. Ориентира се, че единият човек е в безсъзнание. Има пулс, има дишане. Доказано в градски условия най-бързата професионална спешна помощ може да е на 2 колела. Мога да мина през забранени улици, по тротуар, градинки, между колите, които създават задръстването. И реално в София 3-4 км, какъвто би трябвало да е радиуса, в рамките на минута от подаването на сигнала мога да стигна. Лекарите имат съмнение за инфаркт, установяват 2 тежко пострадали и нужда от спешен транспорт. Дават се указания за линейка и хеликоптер. За този модел на спешна помощ проектът осигурява 2 хеликоптера, над 80 мотори и линейки, плюс 10 екипа вече в готовност. Разчита се и на обучени шофьори на таксита. Ние знаем, че такситата са винаги навсякъде и те се отзовават винаги най-бързо, така че ще разчитаме на тяхното гражданско съзнание. Услугата е за клиенти на застрахователни компании, но при нужда ще помага и на Центъра за спешна помощ. За 12 минути пострадалият вече е